Днес се отправяме на едно специално пътешествие. Ще се опитаме да надникнем в една японска концепция, която, знае ли човек, може би крие ключа към един по-дълъг и щастлив живот. Всичко всъщност започва с една книга и мистерията, която тя разплита. А авторите ни водят на едно много интересно място – остров Окинава, който е известен с нещо наистина необичайно – дълголетието на своите жители. И ето го и въпросът, който стои в основата на всичко. Какво знаят тези хора там, което ние сякаш сме пропуснали? Каква е тази тяхна тайна, която им позволява не просто да живеят по-дълго, а да живеят по-добре? Историята на самата книга започва в един малък сгушен бар в Токио. Точно там авторите се срещат за първи път. И както често се случва, разговорът им бързо се насочва към големите теми, към смисъла на живота и една доста мистериозна японска дума. И ето я статистиката, която прави Окинава толкова специално място. Само си представете, почти 25 души на всеки 100 000 са столетници. Това е, в пъти повече от средното за света. И става ясно, че тук не говорим за случайност, а за нещо в начина им на живот. И изглежда, че цялата тази тайна се крие в една единствена думичка, в една концепция – икигай. Това е думата, която сякаш обединява всичко, от храната, която ядат, до социалния им живот и придава смисъл на тяхното дълголетие. Добре, нека се потопим в същината на въпроса. Какво по дяволите означава икигай? Защото това не е просто дума, а цяла една философия за живота. Формалното определение е причина да бъдеш или причина за съществуване. Самата дума се състои от две части – ики, което означава живот, и гай, което може да се преведе като стойност или смисъл. Така че буквално стойността на живота. Този цитат от книгата го казва може би най-добре по един много човешки и достъпен начин. Не става въпрос за работа или някакви задължения, а за онази вътрешна искра, онзи пламък, който ни кара да посрещаме всеки нов ден с нетърпение. Ето тази диаграма показва идеално къде се крие всичко. Икигай се намира в пресечната точка на 4 основни неща. Това, което обичаме, това, в което сме добри, това, от което светът има нужда и това, за което можем да получим възнаграждение. Точно там, в центъра, където страстта, мисията, професията и призванието се сливат, ето там е истинския баланс. И това показва колко дълбоко е вкоренена тази идея в японската култура. Там идеята за пенсиониране, поне е в нашия западен смисъл, да спреш да работиш напълно, почти не съществува. Защото когато човек прави това, което му дава смисъл, той просто не иска да спира. Продължава до дълбока старост. Обаче икигай не е само някаква абстрактна философия. Той се проявява в съвсем конкретни ежедневни навици. Нека видим какви са тези малки тайни на столетниците от Окинава, които поддържат живота им толкова пълноценен. 80%. Какво ли може да означава това число? Това е една от най-простите, но и може би най-мощните тайни на хората от Окинава. Нарича се хара хачи бу. Това е един древен съвет – да спреш да се храниш точно преди да се почувстваш напълно сит, на 80%. Идеята е много проста – да не се натоварва тялото с излишно храносмилаване, защото това изтощява и ускорява стареенето на клетките, нещо, което и съвременната наука потвърждава. Друга ключова тайна е силата на общността. Моаи е нещо като социална група, нещо като второ семейство. Тези групи дават усещане за принадлежност, сигурност и подкрепа, неща, които са абсолютно жизнено важни за емоционалното, а и за физическото ни здраве. Този принцип, Ичари Бачоде, допълнително подсилва усещането за общност. Той създава една атмосфера на откритост и приятелство, в която всеки се чувства приет и ценен. А това е фундаментално за намаляне на самотата и изолацията, които са толкова голям проблем в модерния свят. И освен храната и общността, стигаме и до третия важен фактор – стресът. Сравнението тук е много показателно. Нашите предци са изпитвали остър, но краткотраен стрес, бягаш от тигъра и после всичко е наред. Днес обаче ние сме подложени на един постоянен, нискоинтензивен стрес, който бавно, но сигурно ни износва.
Добре, как се борим с това? Отговорът изглежда се крие в нагласата. Изследователите са открили, че най-дълголетните хора споделят точно тези черти. Позитивизъм, емоционална осъзнатост, едно такова стоическо спокойствие, те просто не позволяват на стреса да ги завладее. Всичко това ни връща обратно към идеята за целта, за смисъла. Нека видим как концепцията за икигай се свързва с вече установени психологически подходи. Тук имаме едно много интересно сравнение между психоанализата на Фройд и логотерапията на Виктор Франкъл. Докато психоанализата се рови в миналото, за да анализира неврози, логотерапията, много подобно на икигай, гледа към бъдещето. Тя се фокусира върху търсенето на цел. За Франкъл, който е оцелял в концентрационен лагер, именно тази воля за смисъл е била ключът към оцеляването. Друг японски метод, който е много любопитен, е морита терапията. Нейната цел не е да премахне лошите емоции, а да ни научи да ги приемем и въпреки тях да продължим да действаме. Процесът минава през 4 стъпки. От пълна изолация, през леки, повтарящи се задачи, до физически труд и накрая връщане в обществото. Ключовата идея е, че целта се намира не чрез мислене, а чрез правене. Този цитат, взет от песен на 100-годишна жителка на Огими, е просто невероятен. Той обобщава цялата философия. Ключът е да останеш активен, ангажиран, да продължиш да работиш с ръцете и ума си. Просто да не спираш. И така целият този разбор ни води до един финален, може би най-важен въпрос. След като разгледахме всички тези идеи от Окинава, най-важното е всеки от нас да се запита, а всъщност какъв е моят икигай? Коя е моята причина да ставам сутрин?